Какво става, машинки? Как сме? Добре дошли в новото видео на канала. Днес ще започнем видеото от Мусала. Връх Мусала. За първи път се катериме с Миша. Много готин експириенс. Сега ще ви покажа как изглежда от тук. Истинска красота. Направо... Сега на видеото не мога да ви го пресъздам така, как аз го виждам, ама е страхотно. Знаете ли кое е най-якото, машинки? Че това нещо е безплатно. Стига да имате желание да се качите. Не е труден терена. Има малко зор. Ама всичко е в рамките на нормалното. Ще ви кажа сега накрая, като стигнем, колко крачки съм направил. Че на мен също ми е интересно. Аз си засичам. До тук качването ми е 977 калории. Фактически 7 км и половина. 14 000 крачки някъде. Да. Така че ще е добър енергоразход. Ще отвориме место за пица. Айде да слизаме. Сега ще ви кажа резултатите. Значи 5 часа ходене, 15 км, 1500 калории изгорени, средно 120 пулс. Това постигнахме днеска с Микелето. Само, че му на пулс малко по-висок. Да. Значи един съвет да ви дам, ако ходите, вземете си хубави обувки, крем против слънце. Слънце защитен. Да. Той ти си мазан с слънце. Да, ама доста изгорях. Да. Какво друго? Със сигурност хубави обувки за катерене. Да, обувки за катерене. Готино е. Много хубав експириенс. Ако до сега не сте се качвали, опитайте. Това ще ви посъветвам. Малко съм уморен, се видим вкъщи. Прибрахме се, машинки. Благополучно, всичко е наред. Малко съм изгорял, но очакваше се. Аз съм с доста бяла и чувствителна кожа, за мое огромно съжаление. И слънцето горе е наистина силно. Слагах 50 фактор, но въпреки всичко главата, отзад темето, понеже се постригвам късо, там не сложих. Изгоряло е брутално, на врата съм изгорял, краката, ама ще го преживея. Сега, същината на днешното видео, или темата, за която ще си говорим днес, е добавките за изхвърляне на задържана течност. Или аз ги наричам добавки за дехидратиране, защото ги използвам с тази цел. Сега в днешното видео ще коментирам неща, за които съм съгласен за самите добавки и ще коментирам неща, които да имате предвид, ако решите да използвате този тип добавки. Защото те могат да бъдат опасни. Аз осъзнавам, че имам приятели, познати, които рекламират тези добавки и силно се надявам да не приемат видеото лично, защото не е така. Аз правя това видео, защото от 2017 година, откакто съм създал този канал, моя главен мотив, моята главна цел винаги е била да се боря с дезинформацията. И целта на това видео е да ви покажа истината за тия добавки, да не оставате с грешно впечатление. Сега първо, да започнем от там. Работят ли добавките? Според мен това е един от основните проблеми, че добавките наистина работят. Тези по-добрите продукти, които са на пазара, работят добре. Тези, които са добре дозирани. В самите добавки реално няма нещо много специално в повечето. Има някои, които са с неща, които са добавени допълнително. Но тези, които са най-популярните, при тях имаме просто едни билки, които служат за обезводняване. Най-често екстракт от бреза, например. Еньовче и така нататък. В кой контекст, според мен лично, има най-много смисъл да се използва този тип добавки? Според мен има смисъл този тип добавки да се използват само и единствено, когато говорим за натурален състезател, който в пий-куика иска да направи манипулация с течностите. Това е. Може състезателя, който ги използва, да не е натурален, но най-често аз ги давам на натуралните, защото с ненатуралните там мога да използвам малко по-силни медикаменти. Там мога да използвам диуретици.
Това за мен е единствения сценарий, в който използването на тия хранителни добавки има смисъл. Сега ще ви кажа и други сценарии, след малко, в които можем да ги използваме, но аз не препоръчвам. Според мен, ако сте решили да използвате тези добавки ежедневно, не си хабете парите. Има доста по-добри, по-sustainable, т.е. издръжливи във времето начини и правилни начини, с които да подобрите вашата физика. И аз съм сигурен, че вие ги знаете. Просто изискват малко повече усилия от ваша страна. Първият проблем, който виждам при тези добавки, е начина на рекламиране на самите добавки. Тоест самия маркетинг им е малко изкривен. Защото много често този тип добавки таргетират една много интересна група от хора. Тук май това видео ще стане малко повече за жените машинки. Извинявам се, но все пак мъжете слушайте, защото вие можете да дадете правилна препоръка на вашите приятелки. Грешен маркетинг, или според мен е то успешен, защото се продава доста, но самия маркетинг не е много искрен, ако мога така да се изразя, защото хората, които купуват този продукт, остават с грешни впечатления. Групата от хора, която бива таргетирана най-често, това са жени на средна възраст или по-млади момичета, които не са много нати с фитнеса, просто търсят бързото решение. Но сега ще ви кажа какъв е проблема с този тип хора, с тази група от хора. Много често тези момичета, освен че примерно взимат тази добавка за ежедневен прием, не съобразяват количеството течности, което приемат. Което приемат. Не съобразяват количеството електролити, което приемат. Тук говорим за натрий и калий, което всъщност е много опасно, машинки, защото в комбинация с топло време, дехидратация от ниско количество прием на течности, липса на прием на електролити, плюс тази добавка, която дехидратира, създаваме една много опасна среда за нискокръвно и оттам малко по-тежки последствия. Така че трябва да се внимава с приема на добавката, защото наистина може да бъде опасен. Сега не искам да коментирам какво може да се случи, но ниското кръвно не е окей за никой. Така, ако сте решили да приемате този тип добавка, то поне направете си най-малкото усилие да следите течностите, да следите приема на електролити и внимавайте лятото. Другия проблем, който имам с тази добавка машинки е, че всъщност самия ефект е много краткотраен. Не за друго, защото нашето тяло си обича хомеостазата. Нашето тяло е умна машина и ще направи всичко възможно да се върне отново в баланс. И когато ние добавим тая добавка за дехидратация, ние ще стимулираме нашите бъбреци да работят по-интензивно, съответно ще изхвърляме повече течности, но да речем за една седмица най-много ви давам, тялото ще се адаптира към този начин на прием на течности и изхвърляне на течности и вие пак ще забиете на едно място. И оттам нататък, колкото и да приемате тази добавка за обезводняване, няма да имате ефект, ако не промените нещо с приема на течности и приема на електролити. Така че има някакъв ефект, който е много често краткотраен. Не случайно ние го използваме в Pee Quick за много кратък период от време. Мисля, че тези два проблема са достатъчно големи, на които трябва да им обърнете внимание. От тук насетне вие можете да прецените сами за себе си, дами, как да подходите. Сега ще ви дам едно решение, което аз съм сигурен, че на всеки един от вас е ясно, но все пак аз съм длъжен да го преговоря. Вместо да инвестирате финанси в този тип добавки, което много често от към стойност е примерно едно шишенцо добавката, струва горе-долу колкото една месечна карта във фитнес. По-добре инвестирайте в фитнеса, положете усилия, изградете мускулна маса, вдигнете си BMR-а, оттам ще можете да горите повече калории в покой, по-лесно ще влизате във форма, ще имате по-дефинирана мускулатура, по-изразена мускулатура, много по-хубава мускулатура, защото, дами, ще си позволя да говоря от името на всички мъже. Мъжете обичат оформена жена. Никой не обича сплескани жени. Това е. Така че колкото повече форми имате по вашето тяло, толкова по-добре за вас. И сега, ако не знаете откъде да започнете, ако не сте сигурни с това как да подходите с вашия план, тук ще си позволя да направя реклама на моята мила жена.
Миша. И не го правя, защото я обичам, а защото тя е наистина един от най-добрите треньори в България, когато става въпрос за тренировки на жени. Миша, знаете, че се е доказала не само при състезателките, защото все пак Миша има най-добрата състезателка в бикини фитнес категорията на България в момента, но Миша се е доказала и при General Population клиентките й. Затова аз няма да говоря, повече няма да ви правя реклама, просто влезте в нашия сайт, вижте какво казват нашите клиенти за нашата работа и ако прецените, ни се доверете. В началото на видеото ви обещах, че ще ви дам още един сценарий, в който според мен е приемливо да се приема този тип добавка. Освен, нали, като оставим на страна Peak при натуралните състезатели. Сега аз ще се опитам да вляза в обувките на дамите, да ги разбера малко по-емоционално и да им кажа следното. Сега, според мен, ако, да речем, ви предстои някакъв евент, примерно сватба, кръщене, туюнуй, лято е, искате да си облечете някоя плътна по вас рокля и поради факта, че примерно сте в лутеална фаза, да речем, в фаза, в която се задържат повече течности, предполагам повечето от вас, които са по-запознати с фитнеса, знаят тези неща, то в тая фаза, ако приемате този тип добавка, нали, аз съм окей. Ще изхвърлите задържаната излишна течност от вас, ще приберете малко коремчето, ще ви седи роклята супер за този евент, но после трябва да знаете, че резултата ще се балансира. Тялото ви пак ще се върне в хомеостаза, пак задържите течности и така. Просто ментално трябва да сте окей с после ефекта. Нали, да си пиете добавката, за да можете на този евент да изглеждате добре, да сте уверени в себе си. След него спирате добавката и си плащате сметката. Другия вариант е да направите абсолютно също нещо, ако примерно отивате лятото на екскурзия някъде. Приемате добавката, предварително отивате на екскурзия, само не забравяйте да си следите течностите. Може да ви се стори смешно, но не е лошо да си вземете апарат за кръвно, да си мерите и кръвното. Следете си приема на течност и приема на натрий. Използвайте добавката тогава, за да може примерно да затворите устата на приятелката, на вашия приятел, която примерно може да ви гледа осъдително. И след самата почивка отново махате добавката, следите си електролитите, следите си водата и се подготвяте за ребаунд. Това е. Значи ето ви две ситуации ви дадох, в които до някаква степен се оправдава използването на тази дехидратираща добавка. И за финал, дами и господа, ще ви кажа, тези продукти се използват с цел дехидратация. Ако някой ви ги продава с цел загуба на мазнини, т.е. fat loss продукт, не се хващайте. Ако сте решили да ги използвате, използвайте ги краткосрочно, както ви казах, за ваканция, за някакъв евент или за Peak Week. Според мен най-правилното решение ще бъде да инвестирате парите си в карта за фитнес, да подобрите тялото си, защото този начин на подобряване на вашата физика ще е дългосрочен, а не краткосрочен. Да, ще бъде болезнен, ще трябва да положите усилия, но това е за дългосрочни резултати. За краткосрочни пиете хапчето и после си плащате сметката. Така, надявам се да не съм отекчил мъжката аудитория. Машинки, следващото видео силно ще бъде за вас. И се надявам следващото видео да съм си поуправил вече офиса. Така, даже не. Излъгах ви. Следващото видео ще снимаме с Дориана, защото отиваме на гости да ги видиме, така че ще бъде малко по-разчупено. Ако ви е харесало видеото, ударете един лайк, абонирайте се за канала, споделете го с някое момиче, на което може да бъде от полза. Ще се видим следващия път.